Шапка имаш, чико сега. А, те опани крака, се я носи на морето. А, така. А,
плаща, къде си. Аз май те да помня. Най-добре, да. Защото ти ма стана енги и сурелца. Направи го на... Ма стана енги и сурелца. Е, най-добре. Е, така ще си най-добре. Чакай, чакай. Прибрано на пакетче, няма да падне. Да ми избяга от никъде. А, така. Покажете го, нямам. И сега ще да снимаме. Кога е това? Госпожа, кога е това? Малко, голо ли? Това батко ли? Да, нещо подобно към батко. Не, не, ма братче или братовчетне? А, добре, аз питам за братче. Добре, кой е първо? Остави чайните, миличка. Обърни малко букетчето към мене. А, така. Теодория, ла тук, бабо. Мели? Точно така. Хайде да ме видя сега. Хайде усмихнати към мене, гледайте. Много моля, искам към мен да погледнеш. Няма махи. Ама не може един да гледа наляво, пък другия надясно. Моля, не, аз не. Хайде към мене сега само. А така, усмихи. Добре. Сега станете и да застанат всички гости да направим едно. Първо семейна. Върхно бибата. Аз направих семейна. Направих семейна. И какво правих до сега? С бабата и с дядото и с дядото. С бабата и с дядото. Добре, хайде. Хайде обърнете се насам сега и да направим една обща снимка. Не, първи. Вълнуващата баба. Така си ли баба? Хайде вървете, вървете всички там да направим една обща снимка. Преднете тук отпред. Назад можете още. Още и госпожа. И вие мърите назад. Добре, хайде към мен сега искам да гледате всички. Към мен усмивки. Към мен. Добре. Дай, сега втора група ще има ли? Ама, трябва да
се вижда бебето. Тя си го скрила. Скрила си бебето. Не, не е добре. Не е добре. Тъй направи, че да се вижда. А, така. Айде сега към мен погледнете. Към мен. Хайде малко още назад са изтеглите цялата група и които няма да са в снимката, елате назад. Да останат само тези, които са за снимката. Да, че сега погледам. А, тук не се виждащи с детето ми, ние тук погледам. Ето тук пред нас. А, така. Хайде да малко сега. Хайде към мен гледайте. Хайде, Ванка! Още назад, още. Бежака и ти. Хайде към мен, усмивки към мен. А така, към мен гледайте всички. Не прави нещо така, така. Чакайте, ма. Чакайте се да бе. Майката къде? Ей, къде е майка? Ела, менчка, тук да ми кажеш сега. Как се казва бебето? Съби. Съби. На коя дата се роди? На 15. Само секунда да задавиш. Има дата. Съби. На 15. На колко часа? За това е стекло. Има лапка с кожа тима. Вари там. Вари тук. Наследника на Съби. Младши Съби. Не, Теодоре,
Теодоре, айде си ми Ето кой ще ми даде паричките? Родините. Кой ще бъде от другата? Кой ще бъде от другата? Кой ще бъде от другата? Какво ли ти работи? Рано му е заучила хвост. Ето го човека, който ще разплака много жени. Грозният цигани. Много грозен цигани. Хайди. Давай. Маша, давай, Глен! То спре! Вам ну так отвечу! И
бабата. Чакай. Ето, ще най-зале камера и каше. Поп-поп гледайте към мене. Сега ще не обаче на вашия. Ден! Най-съсвете хора.